средновековието оживя в крепостта Царевец в старата столица Велико Търново. Това се случи по време на фестивала Ежедневието на средновековен Търновград, вкусът на средновековието, в който 140 възстановчици представиха средновековната кухня на българина, занаяти, традиции, музика, танци и воински умения. Освен от България, за фестивала тази година пристигнаха възстановчици от Италия, Румъния, Сърбия и Украйна. Акцент в фестивала тази година бе храненето на българина през средните векове. Презентация представи историкът и преподавател от ВТО, професор Иван Лазаров, който близо 30 години изследва българските бити всекидневие и събира автентични рецепти от средновековието. Цялото българско средновековие от епохата на великото преселение на народите до 16-17 век са в кръга на моите научни интереси. Трудностите са много, защото информация във вид на рецептурници почти няма, в смисъл от който днес се разбира това. През средните векове всичко е зависело от майсторството на готвачите, които са приготвили храната, и съответно тези майстори са държали в тайна своите рецепти, но все пак някои от тях са достигнали до наши дни. На второ място, археологията е един от основните източници на информация, особено що се отнася до кухненските съдове, трапезната керамика, уредите, които са се използвали. По думите на професор Лазаров, основните видове техника на топлинна обработка, които се ползват днес, пържене, задушаване, печене и варене, са били познати още от преди векове. Освен месото, били са познати зелето, ряпата, лука, чесъна, различните зелени продукти като спанак, моркови, също така от кореноплодните. В ранното средновековие житото е било по-малко застъпено, но под влияние на Византийската империя, когато славяни и прабългари се установяват по тези земи, се освояват агротехники от Византия и започва масово отглеждане на пшеница. И тогава житото се превръща в основна култура на нашия народ през средновековието и до ново време. Бих казал, че погачите и защо хлябът и хлебните изделия навлизат в културата на хранене на българите късно, през 10 и 11 век. До тогава основно кашите са били в основата на храненето на българите. По същото време започва да навлизат много източни традиции и вкусове в кухнята на българина. Навлизат и много подправки от Индия и Китай, които достигат до Византийската империя, до българските земи по пътя на подправките и по пътя на куприната също така. Еми да изброим, освен черен пипер, канелата, джинджифила, шафранът също е бил познат, и тогава не е бил толкова скъп, колкото е днес. Прабългарите са употребявали месо ежедневно, но след налагането на християнството по нашите земи започват ограничения заради цикъла от религиозни пости. През 10 век не е познато от чудото на свети Георги с българина описание за курбан, който дава един заминаващ в войската на княза войник, който заклал за своя здраве и раздал на своите съселени два вола, 10 овце, голямо количество свине и неизчислимо число кокошки. Дивечът, например, както вие казахте, също е бил на трапезата, но става дума за деликатес. Особено през 13-14 век. Това са най-вече големите диви животни, като глигани, елени, сърни. А масово, по-обикновените хора, когато са имали възможност, са ловяли зайци, било то с примки или пък с други капани, защото зайците имат висока репродуктивна способност и колкото и да се ловят, тяхната популация постепенно се поддържа. Имаме и такива миниатюри за ловене на зайци, печене на зайци.
и също така и за задушаването им в глинени съдове. Под ръководството на професор Иван Лазаров по време на феста бяха представени блюда по автентични рецепти. По тези старинни рецепти готвиха ученици от професионалната гимназия по туризъм в Велико Търново. Супата от зелени зеленчуци булгур е точно по рецепта от преди векове от подножието на Царевец. Ами съдържа моркови, пащарнак, спанак, зелен фасул, грах, различни такива зеленчуци, които всъщност в миналото са могли да събират от градината си просто. Да, които са се намирали тук в нашите територии. Учениците изпекоха и три вида хляб с хлебен квас. Ами представяме се с три вида хляб, единия с плънка, другия е бял и другия е ръжен. И белия е характерен за е бил характерен за богатите в миналото, а другите два за бедните. То всичките всъщност са правени с хлебен квас и сега зависи от хляба. Възстановчици от Варна представиха също кулинарни блюда от времето на Втората българска държава. Една от тях бе тлъчевицата, която е подобна на таратора и е била позната още преди столетия на българите. Но тлъченицата не е само с кисело мляко, тя е без, тя е смачкан чесън, ползват се и други зеленчуци, смачкани. Това е от рода на студените супи. Но специално за тлъченицата, която е таратора, тя ползваме старите, т.е. дивия чесън, самардалата, който е, копъра, там и леденото семе, което е смляно, то също дава един много приятен вкус. В момента е като съвременния таратор, но по-гъст. От кулинарния кът на варненци посетителите можеха да опитат още квасени хлябове, осолена скумрия и рибена чорба от Средиземноморието. Тя е средиземноморска, някъде от италианския полуостров. Вътре интересното е, че има портокал, има маслини, като такива непознати продукти за рибената чорба, миди. Мидите като цели в черупки се пускат, да. По време на фестивала бяха представени стари български занаяти, като точиларство, керамика, иконопис, дърворезба, обработка на кожи. В своята полева работилница баща и син Цанкови от Варна изработваха на място средновековни сечива и въоръжение. Изработваме инструменти за бита, въоръжение, модели, по модели и находки от античността до 17-18 век. Има аграрни инструменти, има ножове, има инструменти за ковачница. От най-оригиналните техники в тяхната работилница бе реконструкцията на стрели за лъкове. Всичко, което виждате, е изработено на ръка. Използвани са също модели от Централна, Източна и Западна Европа, различни времеви периоди, основно средновекове. Също правим реконструкция на стрели, изработени стрели. Аз ги правя от модели специфично европейски до такива характерни за Източна Азия. Средновековните музика и танци и характерните облекла пресъздадоха напълно епохата от династията на Сеневци. А сред гостите на фестивала в крепостта Царевец бяха освен стотици българи и много чужестранни туристи, които опитаха от автентичните гозби и си тръгнаха с сувенири от занаятчиите за спомен.